Сухо брашно с дупка. Сухо брашно с дупка. Точно така. И някаква трева вътре. Трева. Чубрица. Айде. Така. Ще стане много. Аз направям даже 2 пакетчета. Колкото повече, толкова повече. Благо това да не е тая работа. Тук само и ядем, така. Няма ли да кажеш нещо? Черно пиперче. Това е една щипка чубрица. На Не, вкус. това няма остана цялото. Щипка на вкус. Благо, какво е това? Чубрица и сминдух? И чубрица. Ей, сминдух. Че слушаш стария. Плочете снимай после, че това. Сминдуха си заслужава само за да ди... А то какво е? Сминдух на име. Сминдух за име, За да. име. И за малко вкус. Благозвучно. Това е ронена чубрица. Да, за фолклор. Чубрица отидеха 2 пъти. Ронена ли е Благо или е натюр? В дупката е положена. Марето как те гледа, след малко ще ти скъса майсторството. И сега какво има? Ръгай. Вътре, целият. Сух. Сух. Вътре, Надявам се не е целият. Не. Какво е сега това? Говори, бе. Глян. Млян, той млян Да, да. червения може да бъде и лют. Обясни на камерата какво е това. Млян червен при пипер. Защото има и сладък и лют. Ясно, той май се взимало и преди. Не е лют. Ако пише лют, че е лют. Пише някъде, значи сладко. По принцип, Абе, че стана 6 гиги видеото, бе. Дай по... чакай. Ети не 6 гиги не, ама 24... Докато го изготвиш и свърши карта. 24 Опитва се. Даже си от сладкия с лека доматна тухла. Щом не е керамида, добри. Ама това са от неизпечените туха единички, старите. Мекове. От на времето. От на времето не са... Старата популарна. Колко сега черно пиперче? Червено. Пиперче. На око. Очи. Наука. Трябваше малко по-малко си. На трън колко? Другото трябваше по-малко. Трънската мадина. Подправки е, защото са не основна част, а... И сега какво с малките ръчички бъркаш? Така ли? Еми малки, големи. Които дал Господ. Да. Ако ти трябва ни по-малки да го пуснем вътре, боям с кръчета. Може. Ще замеси. Я отидете... Гошо опали. Гледай сега, гледай там сега какво става. Какво искаш? Вода и топла вода и такова? Какво искаш? Изпълнява, бе. Вода само. Направо едно шише да ще вземе. И Там олио вътре малко има ще сега. капна. С което да Има, вмисли да. водата. Има чаши, работи. Много. И да вземем една чаша за... Някъде изпуснем от рецептата, нещо случи ли се? Не, само тъка. Има и къщичка. Ето гледай там какво става, моето момче. Погледни. Той си гледа в мене, Гледай защото... ти Жоро какви огньове пали. Гледай дел ти Гошо, какъв огън е напалил. От фактури. Нема да му викаш Чичо, и му викаш дедо. Огън от фактури. Огън от фактури. Е така се крият даници. Двама данъчни плачат в момента. Да. Пушека излиза. Взяваш ли си? Преди вас, за да се включим и наново. Времето според мен доста бързо ще... Аз на Ксизала страничните ефекти прочетах ли ви го? Задух, повишаване на теглото, болка в мускулите, агресивно или превъзбудено държание. Няма ли бързичко? Да. Това не беше ми. Халюцинации, депресия, хепатит, Да, бе, перфектно. гадане. За един, нали сложи... там, почти... Благо, обяснявай са. На Драгия телевизия. Марето, виждам, че ти е пръв помощник и ти мога да обясня. Гошко ти там паленгел. Това нещо не се консумира директно, защото после ще имаме малко проблеми. Какви? Смисъл? Бетон. Не бетон, обратното. Сега тук трябва да без телешопа. Мистрия. Без телешопа трябва една лелка, където да се очудва. Айде, хой се очуди ти, айде. Айде. Какво е това?
Да. Това е Мая! Какво мириш? Шмръкни. Аз става ли сега да не Франко? Директно. Точно това си говорихме, че не знам какви ще са последствията, ама Мистрия? страх ме да си представя, да. То ще е поналягане. И то Ма чакай голямо. сега, каква е магията? Какво се случи с тази Мая? Сега тя беше... Еми тук има някакви гадове в тази мая, които почват да шават и то бухо. Ма в твоя разтвор. Ами малко сол. И Само, размачваш. че може би малко вода да капнем и... Не обяснява това, че майката огъня ми загасна. Гошо, не псувай и филмирам те. Извинявам. Гледай. Надим го докара. Надим. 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 Идеално Надим. С бъклица и Дян. С бай Благо Богосян. Оп, чакай се. Готвесян. О, да седне стария. О. Добре. Олю, Гошо, гледай. Оливия. В дупката. Айде, още. Ръгай. Вече не е сух. Нали тук го слагаш? Мария, това какво е? Мая с вода. Даже Нали може беше да без вземем вода, една- какво стана с тази вода? Не бе, не може, това се разтваря. Цялата магия изпусна. Мая, вода. Нали го снимам? Снимам. Няма ти да ни правиш явно пърленки сега. Искам аз сама, ето, имам работа. Туториала е на лице. Разкъсвам се. Не мога. Има туториал. Сега вулкана е Нищо защитен. прави, ръгай. Вътре, Благо. Вече не е сух. Малко на американски пайпът. Това е сър бай Благо. Изобретател на грубата пърленка. Грубия хлеб. Да си е груба. Да, искаш. Виж, има асистентка. Особено ако е с оноя. Благо така си като Къци Вапцаров. Гледай се, гледай се. Не е много да заребе Сега Половин час. меси. Може би ще се получи. Какво трябва да втаса са нещо? Еми, след трябва да се замеси. Трябва ли нещо да му говорим? Не, ама беше хубаво някъде да го биеме. На масата. Еми е тук, би го на одялото. Месиш по-скоро. Да, Да го биеме. после. Бой по лева. Ще го месим ли? Да. Ще сложите. То това не знам. Благо има предвид, че Марето има черен колан по тия специалности Жоро ще шарпи. и трябва да си осторожен. Дай го да лаша. Това да ви... Ще го издържи, нали? Ма не, то Няма трябва още повече. вода да го сложим. Те Мисля, се че запалят така по-големи от тях. И би трябвало да са много добре. А олиото не е ли малко да си го служила? Дай повече, че има вил въздух. Значи, брашно по БДС, 500. и 500 от Софимел. Окей. Ей, това е реклама, я нищо го правя. Нема, Благо, батко. Ще си плащаш. Ще ги плащат. Малко само, съвсем малко. Ай, как лечка е служивеш, ще покъде тя. Ай, не спомня. Нека първо да го замеся тук, че да се свети всичкото към еднородна смес. Как? Стига. А, тук си има външно, да. Бабе, чакай бе, татко. Чакай. Днеска си го отнесе по носа. Кир. Шишарки. Какво казваш? Кир. Кир? Бай Благо. Изобретатели на грубата пърленка. Какво става сега? Спокойно. Сър бай Благо. Според мен Жоро много готино малко ще запазва, защото покрай някой друго. Айде върху плаче, ще сложим да пробваме. Благо на времето, като правеше пърленки, това говорим за 13-та година, В хлебозавода. в хлебозавода, Златна Добруджа, Тогава бяха... Горубленски. Стига. То, нека го завихне малко.
Благо, имам предвид, че с този филм ще ти фанем поне 10 жени. Ще кажат, то готви, меси, палко и чисти, край. С то дворец у Костинброд не може да се отървеш от фенки. Да не би за първи път да меси, ама... Година бяхме партизани. Снег до колене, ние женем ли женем? Гледаме, после месиме. После месиме. И после обираме ман. Бере мед. Не бере мед. Това нещо на унгарски ли? А? Нещо на унгарски ли? Унгарски е. Ще се получи ли? Имаме яйцо. Да. Бояне, къде си ти, бе? Къде си ти, бе, Бояне? Нещо ти станаха на парцали нещата, Благо. Нищо. Така ли трябва да е? Да. Нали, че го бускаш по масата? С повече грубост последствие. Ти все пак си Грубата първенка. бащата на грубата пърленка. Вътре, вътре, вътре. Искаш още олио? Може по-олио да му капне само. Ма то си трябва... Мазньотче. Не. И накрая ще стане еднородна лепка. Ще ти стане по-лесно. Аз, защото гледаме това все още. Това ще го обереш, като го месиш тук. Добре. Така. Да трябва да го натиснем после. Его, Гошко пуска димни сигнали, че след 2 часа, че има пърленки. Гошко, спокойно, има филм. Ще видиш как се готви. Да. Ти ще се тръгне днеска огъня. Благовата, ти си готов за нощна смена хлебозавода в Костинброд. Ама не щеш в Люлинския да бъдете. Той си е там, че си меси това онова, хлеб, козунаци. Ако стане по-добър и фин техник, ще прави кадаив. Ти ако спомня, чего ли месиш? Това какво е, одяло ли, бе? Значи върху самото дърво. Благо, добър си. Месиш върху одяло, това е много добре. Сняваше. Къде ще го изпереме хубаво, ама... Айде, ще мине през ум. Деце не, бе, Благо. Защото с много удряне и месене, накрая няма да е такова. Мисля, че всичко се сляха. Почна. Какво почна? Да става? Браво. Това е като реклама. Старите майстори. Нещо ще звънне. Това беше. Еби го. Ало. Здрасти. Стар месенджери. Да, тук е замествам. Нормалните неща. Стар месенджери. Ние ще отбихме се малко пред Бодовец, пък после ще катериме нагоре. Отбихме се малко пред. Мислих, че отклонението ще е катерането, по принцип. Благо, искаме те за млад месенджери. С едната меси, с С другата Хоратинес. Видя ли как успях с нос? Видех. Ти си млад месенджери. Искаме Благо за млад месенджери. Ще направим такава фейсбук страница. млад месая. Точно така. Защото там работата се получава според мен. Злато си. Браво, Гошко. Абе аз малко съм изсипал. Ма нищо, то нямаше и място. Гошко, сега
То филм, ако стане достояние на данъчните и видят как гориш фактури, зелени карти и прочие амбалаж, няма го добрат никак. Днеска ни спряха полицайите. Каза, за какво простотия някаква? Нищо. Проверка. Проверка. Иначе не ги слагай. Може да са мокри, Жоро, и за това. Значи са мокри, няма какво да ги правим на тях. Нямат ефикасност. КПД-то им е малко. Кой за кое става? Шишарки, защото го накарат няколко да сложи, ама нещо. Тия са отгадните шишарки. Влаго, до тук 15 минути меринджейство получаваш. Това ще се аплоудва цела нощ. Не, че си правят такова. Да, и с длани като месиш е по-лесно, колкото с пръсти. Ай така с... Я виж сега, Марето какъв е меринджей. Гледай, виж, Марето ги върти как трябва. Хлебарка, не го Благо крадни занаят. Така. Дето вика ония ден локомотивни машинист, му правя компютъра, много бързо го направи го още един път не си кри занаята. Викам, добре, господин шефьор на влак. Знаех си, че сърбът ръцете, не можеше да го остави така. Ама иски, гледай Марето как го върти професионал. Костинбродски ръчички не можеше да го остави. Моите ръце не са по-големи. Ще видиш като станаш лозер. Къде му? Само да се види на Благо чисто новия телефон е телево брашно и тесто. Това е на месенджера телефона. Само махни олиото, ако обичаш, защото ще го разлея накрая. Знаеш какво, Благо? Мога да го сипеш? Не, ма първо трябва да се почисти малко плочката и след това отгоре. Не, ще го сипаме и ще почистиме с него. Ама чакай, първо с вода, бе. Къде е първо солю? Първо с вода. Първо с вода и след това солю. Да поне махне рисунките Тебеширо отгоре, дето къщичката нарисува. Направим с вода предварително. Еми, трябваше. Ама, много Мерин Джей, малко Лос Индианос. С олиото ли това? Падне в огъня, ще стане страшно. Стърките, сега ще затвори. Как омазат Тебешир солио? С фактура. Яко давай чегъртан, даже и отгоре да падне огън да се запали, няма лошо. Да прогори. Тук се Катерина праша, да не. Мара големо карате му удари на това брашно. На това тесто. Много е твърдо. Трябва да му сложи повече нещо ли? Не, то вече стане сложно, така ще го стане. Сега обаче трябва да втаса малко. Какво слага се в това и се покрива с кърпа, нали? Не кърпели, с нещо по-скоро. Някакво дяло. Не с това отдяло, дето месихме в него. Нещо вълнено отвътре. Вълнено някакво. Да. Благо? Някакво меринджейско отдяло, за да втаса тестото. Както го правиш, или ти тук ли го втасвам? Или няма да го втасвам? Може близо до огъня да го втене. С нещо да го покрием. Ще го сложим в легенчето. Няма, ако е близо до огъня да не се разтопи това легенче. Че... Така го оставаш. А всъщност Аз не, това това вече няма да покрия. Хубаво, сори. то се е получило, да? Ако искаш да видиш дали се получил, се реже и се вижда дали има шупли. Благо прави талибански хляб. Айде, слагай. Искаш ли още да го меси? Или ти искаш да си го месиш? Добре. Айско, нали можеш да влезем в банята тук да видим ръцете? Не, абсурд. Забранявам. Само в мъжката. Това е само за благо тази баня. Чакай бе, чак толкова ли? Нали ще ставаш лосер? От сега те почитаме. Да го
го изсипай да го намажа. Ей, благо се едно Пабло Ескобар тръсна. Цело, сега шмърка вело. Ей, една фактура също му се запази. Това е. Как горят Трябва да изборим и останалите обаче. нещата. Ако не друго, поне ритуално. Това е много малко и след малко може да избяга от него и да тръгне на някъде, ама. Толкова да се надигне ли бе? Еми, надига се. Има кофа в нашата такова. Не, Марен, мислиш, че това поне трябва да се триплира, за да се надигне толкова. Не 3, ами 4 пъти трябва да стане Ние по-малко. няма да успеем да го изчакаме толкова сигурно. Благо, моето момче, всичко искам да е рационално. Рационала. И интегрално. Ти менеджер ли си или си шлосер? Вземи решение. Започва да е гадната процедура. Вътре. Вътре. Мазно. Че е много сухо. Сърбай, Благо. Имаш ли годините за тази операция? Пълнолетен ли си? Всичко до сертификат. Поисо ли се? Бъркам поисо. Защото е европейски, аз съм по-азиатски. По БДС? То си е... Какво му е неща? Благо, за тебе говорят за младеща. Мен между другото това ми харесва как изглежда дори в суров вид. Да. Лошото, ако сега е по-вкусно от това. Много затлачва това. Бих ял такова, ама от кекс, примерно, става. Кое ти за И да това? С какво ти да сладя? Траката ли? Тераката. Пайплайна. Ще вземеш 1 евро в Ибрезек и ще се потръгнат нещата. Ако не се обаждаме да сър Стенли Ройс и ти решава проблема генерално. Идва. Идва и край. Да суши всичко това. Благо. Тихо. Това е наследник. Това е наследник на много. Наследника на тихо. Ти, Благо, знаеш ли го за тихо? Не. Като изключа камерата, ще ти го разкажа. Че не е за пред камера. Че не е. Ще ти напомня. Напомни ми. Евентуално. Жоро, като Айде, хвърлиш и бе, пас, това- обаче виж ли как изнъж тръгва много бурно. Много попива, бе, не мога да го... Благо, не го бий, че го едеме. Без пошляфане не се получава. Забравях, че си бащата на твърдия метод за пърлеки. След мастер. Мастер. Флекси хлеб. Гранд мастер хлеб, това ще намаже тигана. Благо, до тук процедурата ти трае 23 минути и 29 секунди. Ти си бърз, бе, моето момче. Чакай. Мога да участваш в отбор ягодка. Така. Огин. Ти 500 хартия ли е, Благо? Я да видим сега тук площадката, работния процес. Площадката за изстрелване. Тук Никой сигурно не е правил до сега такава това. Не, никой не е правил. Аз отивам да взема фотоапарати. Това нещо никой сега не е правил. Отдолната страна на визията може да изснимава да е толкова черно. Отдолната страна няма да е толкова черно. Отдолната? Зависи. Понякога става такова бяло. Да, след това не може да се олющи. И сега, каква е процедурата за лющене? С зъби. Ръпай. Това не го снимаш. След каза на сърдата, това не мога да е горчиво, бе. Да.
Мисля да финализирам филма до тук, добре. След стасването После ще пусна автор.